Ladies and gentlemen, the President of the Republic of Bulgaria is Estrada. Ние трябва да преодолеем и различията, но това, както много пъти го твърдя, няма да стане само с програми за социално и икономическо сближаване. Ние трябва да търсим начин да постигнем сближаване в образованието и в научните изследвания, защото само успешното образование и наука могат да бъдат гарант за икономически просперитет.